В връзка с предстоящите празници, българските железници предвиждат допълнително около 7000 места, така че да се посрещне търсенето, което ще има от страна на пътниците. Това е и в контекста на подобряване на условията за предвижване. Билетната система е готова, в момента е в тестови период. Предполагам, че до края на месеца ще има всичките функционалности, в това число и онлайн резервационните модули, така че системата ще работи. Тя е готова. А добре ли работи сега? Тя е готова, в тестови период работи добре.